5 дена преди да се уволни след 3 годишна казарма, трябва да се уволни на 15 септември 44-та, става 9 септември, става смяната на властта, България обявява война на преди това съюзническа Германия и на него директно не го уволняват, а го изпращат на фронта и той около 3-4 месеца в разузнавателна бригада. А тези хора не искаха традиционалното семейство. Напротив, ние бяхме с тези хора и те обясняваха, че те нито имат намерение да правят деца в този строй, нито имат намерение да се устройват в един такъв строй. Те мечтаеха за Запада тогава, четяха западна литература. Тогава за щастие нашата култура беше по-добра от гледна точка, че от Запада идваха най-качествените филми, които критикуваха обществото там, но по този начин те имаха някаква критична мисъл. Идваха филми на ниво. Там бяха настанени някакви дами, майка и дъщеря. И си спомням по времето на лагерите, там Скравена, Белен, как ги прибираха, Риса, която посред нощ дойдоха и я прибрах и такъв шум се видно, защото тя много пищеше. Качвам си горе, обаче милиционера не ме пуска. Избутах го, защото аз съм малко така войствено настроен човек. Бутнах го и какво да видя, еврейна пребит. И той ми казва, те ме бият всяка вечер, за да се махна да вземат стаята.